Ние се намираме в Видин до крепостта Баба Вида, където се провежда Summer Vibes Festival 2022. Заедно с участието на най-яките, ентусиазирани, готини пичаги от екипа на Event Masters и разбира се нашите приятели от община Видин. Но не на последно място, най-готините хора, децата на Видин. Я извикайте силно да ви чуя! Мили деца, първо искам да ви аплодирам аз за това, че сте толкова яки, така яко танцуват и сте дошли тук, за да учите танци. Разперяй ръце, пипаш ли някой? Ако пипаш някой, значи трябва да се мърдаш на някъде. Готови сме за танци! Добре, знаете всички движения. Хаша! Може да играете на всички игри, да се забавлявате. Готови? 3, 2, 1, старт! Може да играете на всички игри, да се забавлявате. Започва състезанието с тротинетки. Този уникален скейтборд отива при момиче Стефи Ванкова. Ти печелиш този невероятен тротинетчо! Опа, види, много шум, види! Валентин Тодоров Иванов